Здравейте! Днес в пълна сила важи израза "няма нищо по-хубаво от лошото време". Това време е идеално да поразходи малко, защото температурите бяха доста високи и така човек се чувства претоварен, не може да се възстановява добре, а днес времето е идеално за тази цел. Темата, която ще обсъдим днес, ще бъде свързана с мускулния тонус, защото при самото движение, т.е. как да използваме ефективно мускулния тонус в правилно направление, за да може да изпълним ефективно добре движението и да постигнем максимален резултат. Самото движение е свързано не само с опорно-двигателния апарат или с участието на самите единици в кинетичната верига, които участват в самото движение, а също така и е свързано определено с мускулния тонус, който оказва изключително, да не кажа, основно влияние върху изпълнение на самото движение. Какво имам предвид? Мускула може да бъде в състояние на контракция, когато е съкратен, може да бъде в деконтракция, когато е разслабено, може да бъде и в разтеглено състояние. Именно тези три състояния на мускула играят определящо значение за това как ще извършваме самото движение и дали ще постигнем максимален резултат. Особено това е изключително важно в редица спортни дисциплини. Сега ще ви дам пример за това. Да кажем, при тежкоатлетите, при вдигането на тежести, преди самото започване на движението, мускула трябва да бъде изключително в разхлабено състояние, за да може да се стигне до ефективно движение, след като се стартира самото движение. Докато при спринтьора мускула трябва да бъде в оптимално напрегнато състояние, защото оптимално напрегнато състояние допринася след това за развитие на максимална скорост и сила в самото движение на бягането. Иначе няма как да зададем такъв импулс на силата в самото бегово движение. Другия вид, ако погледнем, да кажем, хвърлянето, тласкането, при тях пък мускула трябва да е в оптимално разтеглено състояние. Виждате колко е важно предварителното задаване на оптимално състояние на мускула, така наречения мускулен тонус, за да се изпълни самото движение с максимално ефективен и висок резултат. Тук е много важно да обърнем внимание на амплитудата на самия мускулен тонус. Тя е изключително важна и сега ще ви обясня защо. Амплитудата на мускулния тонус представлява, това е разликата между миотоновете, когато мускул е в максимално съкратено състояние, с миотоновете, когато е максимално разхлабен. Или тази амплитуда е от решаващо значение. Колкото по-голяма е тази амплитуда, толкова работоспособността на мускула е по-висока. Затова при спортистите, които са високоразрядните спортисти, тази амплитуда е изключително голяма. И другото интересно нещо е, че в състояние на покой тяхната мускулатура е много по-разхлабена, отколкото на човек, който не се занимава активно с спорт. Именно това състояние е изключително важно и затова върху това разхлабване на мускулатурата като задължителен елемент трябва да се използва не само между самите упражнения, но и след приключване на упражненията да се правят определени сеанси с определена продължителност от време, за да се получи това напълно разхлабване на мускулатурата. Това е също много важно и за възстановяване на самата мускулатура. По този начин много по-лесно се неутрализират отпадните продукти, които са се натрупали по време на самите упражнения. И другото, което искам да обърна внимание, за правилното изпълнение на самите упражнения. Много често забелязваме в изпълнение на самите упражнения, да кажем, че едно стандартно упражнение, съвсем елементарно, по вдигане от лек, когато при фазата на деконтракция се получава напълно свободно падане на тежестта, дори блъскане в гръдния кош, за да може да се постигне по-висок резултат при вдигането на тежестта, да се използва по-висока тежест. Това е изключително грешно, неефективно,
натварва страшно много раменните стави и отделно от това най-често води до травми, ако не е в настоящия момент, на по-късен етап от време. Другото, което трябва да обърнем внимание, че когато се извършва неефективно самото движение или участват допълнителни мускули, които не са ангажирани пряко в самото движение, се стига, да кажем, при беговите движения до забавяне на скоростта на бягане, получават така наречените паразитни движения и отделно от това се използва изключително много по-голям разход на енергия се получава и се стига до едно неефективно изпълнение на самите упражнения. Виждате колко е важно правилно да съчетавате контракцията, деконтракцията и разтеглеността на мускулатурата в самите различни спортни дисциплини. Затова аз пак и отново ще ви кажа, че трябва да се обръщате към професионалист или човек, който има ценз и достатъчно практически опит, за да се научите как правилно да изпълнявате самите движения, за да не се стига до излишни травми, които съответно ще забавят вашето развитие и определено няма да влияят добре на вашето здравословно състояние. Желая ви приятен ден и до нови срещи!